И така, здравейте, приятели, продължаваме с втори епизод от поредицата на менеджер мод с отборът на Пирин Гоце Делчев. Започваме с първия матч за А група и това е срещу Локомотив София. 4 минути, Legendary. И сега ще види двата състава. И така, сега двата състава ще излезат на терена. Нашите момчета ще направят дебютния си матч днес. Виждате Георги Китанов, бившият вратар на Черноморе, който закупих. Само на 19 години млад талант, така да го наречем. Виждате пълен стадионът в Гоце Делчев. Сега капитанът ни Борислав Хазуров и другите момчета се здравят с отборът на Локомотив София. Един прекрасен стадион имаме. Лично на мен този стадион също така и ми е любим в FIFA 13. Сега виждате тук капитанът на Локомотив и нашият Борислав Хазуров се оговарят кой да е първи на врата. Сега ще има и кой да е първи да бие център, извинявам се. И започваме, сега ще видите първите по-интересни положения. Сега добра атака за нашата Гоце Делчев, Балджийски. Греши с подаването обаче. Даниел Гаджев сега, възможно за става на Локомотив. Даниел Пев прекрасно напредва. Опитва се на диграс Томислав Павлов, не му се получи сега. Тук не се разбраха двамата играчи. И сега каква атака за състава на Локомотив, какво спасяване на Георги Китанов, след което блестяща намеса просто на нашият вратар Георги Китанов, след което успяхме да избием топката, дори шанс за контратака. Прекрасна топка за Драги Коцев, никаква засада, мисля, че Драги Коцев сам срещу вратаря и това е 1 на 0. Ето че след невероятна контратака нашият Гоце Делчев повежда в резултата. Просто Георги Китанов се намеси просто брилянтно, след което избихме топката. Тя бе насочена с дълго извиващо подаване към Драги Коцев, който вкарва. Ето че обаче Локомотив много бързо се връща в мача в 24-та минута. 1-1 Бранислав Костадинов тук бе оставен сам. Много лошо и виждате какво се получи. Какво става? Какво се случва? Локомотив ни обръща. Буквално за 5 минути. Вижте просто какво разбърка в наказателното поле. И сега невероятна възможност за Локомотив в края на първото полувреме. Центрирана топка. Извадена тя от нашето наказателно, след което опасен удар. Нищо сериозно и край на първото полувреме. 1-2 за Локомотив. И 2-2. Виктор Шишков. Влезналият през 82-та минута. Виктор Шишков прави резултата 2-2. Ето че показваме изключително добра форма още в първия матч от тази група. Пазът към Виктор Шишков и завършващия удар. Нямаше какво да направи тук вратарят на Локомотив. И сега чакаме последния си сигнал. Надявам се да държиме това равенство. Макар че малко трудно. Тъй като на Legendary правят просто невероятни атаки. Алфът стана Георги Китанов. Успокоява малко темпото на игра. Атанас Деновички, не трябва да губим топката в средата на терена. Томислав Павлов. Опит за последна атака. Албин Ходжа. Ще опита да навлезе. Нищо няма да се получи тук. Томислав Павлов отново. Не. Само не трябва да оставаме контратака сега. Силни изпратена топка напред и край на матча. Хикс напълно ни устроява в този първи бой. Виждате, Черноморец Бургас бие Лудогорец, бие ЦСКА, бие и Локомотив Пловдив бие Етър с 4 на 2. Сега ще видите следващия матч. И така започва втория матч за този епизод, който е срещу Черноморец Бургас на стадиона Лазур.
и ще видим как ще се справим. И 1-0. Какво се случва? Четвърта минута, Томислав Павлов, бившият играч на Миньор Перник. Трудността Legendary, какво се случва? Погледнете само какъв гол. Каква хаотична защита на Бургезлии. Отново възможност, какво се случва? Дали можем да направим остатък 2-0? Драги Коцев! Удар на Драги Коцев, спасяване! Какво бурно начало за нашия Пирин Гоцен Делчев? Бълджийски атаката не е приключила. Драги Коцев! Не, забъркваме тук. Просто имахме шанси за втори гол, но успяхме да се възползваме тук. Може да съжаляваме. Наистина. И ето каква възможност изпуснаха Черноморец Бургас. Вижте отново. Центрирана топка, удар тук и ето че играта беше на наше разположение. Каква възможност сега за Черноморец? Какво ще стане там отново? По някакъв начин успяваме да избием топката. Не много добре обаче. Кейтара. Много ни нагънаха Черноморец. Просто валят атаки. И рано или късно ще ни кара. Край на първото порем успяваме да задържим някакси резултата 0-1 в наша полза след гола на Томислав Павлов в четвъртата минута. И сега каква възможност да решим мача? Драги Коцек, подава! Удари 2-0! Томислав Павлов! Какъв мач само? Просто перфектна защита, перфектна атака успях да изградя. Поне на този момент това се вижда тук. Драги Коцек прекрасно успя да подаде към Томислав Павлов, който дошлият от Миньор Перник е герой на мача днес. Край на мача, победа! Победа като гости, което е много добре. Ето сега ще ви покажа и фактите. Погледнете само за какво стана въпрос. 10 удара на 6 точни за Черноморец. Просто нямах късмет. 7 удара, 4 точни и 2 гола за нашият Пирин. И така продължаваме с третия последен матч за този епизод. Надявам се той да бъде също толкова добър, както и миналият. На финалът победихме Черноморец Бургас с 0-2 като гости в един просто много хубав матч. Се получи на Legendary и надявам се и днес този мач да се получи добър. Домакини сме на наша публика, трябва да победим. Възможно за Етер в първите минути да видим какъв пропуск. Какъв пропуск, да не съм сигурен кой е този играч. Но направи уникален пропуск, тук можеше да навлезе още навътре. Сега да видим тази контратака на нашия Пирин Гоце Делчев. Първите два мача направихме изключително добри две контратаки. Тази не се получи кой знае колко добра, забавихме се много. Да, много се забавихме тук, иначе можеше да стане нещо. Интересно е, как се пак да проследим този тъч. Добра работа на Томислав Павлов. Отново двойно подаване. Няма да стигнете до тази топка, мисля, че аут. Не, хубав удар. Томислав Павлов, центриране. Възможност там, лоша игра на Борислав Казаров. Край на първото полувреме, равностойно първо полувреме. И за нашият Пирин Гоце Делчев и за Етер Велико Търново, които впрочем вече не са отбор от тази година. И сега каква добра възможност за Етер Велико Търново. Дурмушали Саид Ходжа. Дърновички го изпуска и какъв пропуск на Саид Ходжа. Край на този матч, 0-0 завършва той. С доста положение, но без голове, доста скучен матч. Матч пак така, виждате. Ваша полза беше, но все пак хикс, мисля, че гледахте този епизод. Лично ми хареса. Добър епизод стана. Добри мачове направихме. Намираме се в момента на 8 място с 5 точки. Една победа и 2 равенства. И очаквайте следващите мачове, които ще са срещу Ботев Враца, Ботев Пловдив и Локомотив Пловдив. Чао и до следващия епизод.